Васко, добър ден! Благодаря ти, че си с нас и добър че прие ден, поканата. Удоволствие винаги, когато имам възможност да разговарям с теб. Искам да определиме рамките в средата, в която се намираме. Какво можем да кажем за действията, които предприеха ключови централни банки за овладяване и съответно през паричната политика за овладяване на инфлационните процеси? Овладени ли са инфлационните очаквания в дългосрочен аспект и очакваме ли всъщност да навлезем в един период в краткосрочен, средносрочен план на една инфлационна нестабилност, което да всъщност да бъде следващото предизвикателство пред стопанските агенти? Това, което може да очакваме в краткосрочен, средносрочен план, е продължаваща инфлация. Причината за това ще бъде, че за сега видяхме много покачване на цените на енергийните ресурси, т.е. цялата енергия, плюс храни и стоки, но все още не сме видели услугите. Т.е. ние отиваме в периода, в който услугите ще догонят стоките и енергията в частност, тъй като пък много голяма част от услугите зависят от енергия и стоки. Всички услуги зависят от човешкия фактор, поради покачването на останалите компоненти от потребителската кошница има натиск за покачване на заплатите, възнагражденията, което неминуемо ще доведе до покачване и на цените на услугите. Тоест, следващата година, да не казвам две, ще си имаме инфлация. Това, което правят централните банки, особено, всъщност ние ги гледаме, че правят едно и също нещо, вдигат лихвите, но причините са различни. Ако погледнем само в Европа, Европейската централна банка вдига лихвите, за да направи силно еврото. Факт, инфлацията в Европа до голямата си степен е породена не само от покачването на цените на основни стоки, енергии, метали, храни, но също така и от до голяма степен е от обезценяването на еврото спрямо долар. Еврото рязко се обезцени в последните 6 месеца с повече от 20%. И всъщност това е основният фактор за инфлацията в целия Европейски съюз и в частност за България. Добре, ако чрез паричната политика се цели в дългосрочен план овладяване и стабилизиране на ценовите равнища, имаме ли недвусмислени доказателства и в сферата на науката, разбира се, че в тази инфлационна среда дискреционната фискална политика може да се окаже добро противодействие в краткосрочен до средносрочен план, когато сработят всъщност и мерките, които предприемат централните банки и съответно в един по-дългосрочен план да отнемат от важността на фискалната подкрепа? Имам лошото пред... Всъщност, до голяма степен инфлацията, която виждаме днес, е в резултат на фискалната политика, която водеха правителствата. Не само в Европа, не само в САЩ, а и с целия свят. Всъщност, аз вчера казах, че Европейска централна банка с лихвената си политика в момента се опитва да засили еврото. Не толкова да ограничи кредита и потреблението в еврозоната, колкото да засили еврото и през валутния курс евро-долар да спадне инфлацията, този инфлационен натиск, който в момента виждам. От гледна точка на това, че може да се стигне до дискреционни политики, фискални, всъщност от една страна е добре да имаме дискреционна политика, от друга страна уязвимите групи трябва да бъдат подкрепени. Защото поради либерализирането на много пазари
изведнъж дребните потребители стават много уязвими. И от гледна точка на енергията, и от гледна точка на стоки и услуги, всъщност те не могат да догонват с доходите си инфлацията вече. Uh-huh. И това е основният проблем. Тоест, проблем не би имало, ако доходите растяха преди инфлацията, т.е. доходите да дърпат инфлацията, това, което гледаме, че доходите върват след инфлацията. И също психологически това зле, не действа зле на хората. И ограничаваното потребление. Между другото, което ние виждаме днес като отлика на инфлация, това е на база потребителското поведение от миналата. Тоест, каква е била потребителската кошница в предишен период. С промяната в цените на основни стоки и на някои услуги, потребителското поведение е коренно променено. В момента имаме коренно променено поведение от страна на потребителя. От същото време бизнеса трябва да настигне пък потребителите от гледна точка на тяхното поведение. Бизнесът също променя поведението си. И всъщност ние това, което коментираме като данни за инфлация, индекс на потребителски цени, е в общи линии близко, но не... Не е истината, не е реалността. Чистата картина. Не е на пълната истина, да, за съжаление. Добре, в този ред на мисли... Със сигурност ще се наложи правителствата да подкрепят хората от най-уязвимите групи с най-ниски доходи и тези, които няма да могат да си позволят да си платят основни услуги и стоки. Добре, но каква е тогава реалната ситуация в разрива в българската икономика? Какъв, колко съществен е разрива в производството, разрива при доходите и съответно на базата на един такъв анализ, какви биха били мерките, които биха подобрили състоянието на съвкупното потребление? Всъщност, ако гледаме само тази година, основният проблем на българската икономика, нали, освен че цените на енергоизточниците се повишават, другия проблем е липсата на някои суровини. Ето вчера чухме за затварянето на един завод поради липсата на дървена суровина. Всъщност, българската икономика е доста енергоемка, т.е. много енергия потребява за единица продукт. Не че е по-енергоемка в сравнение с германската или френската, но просто производството при нас е такова, че ние сме останали с тази част от производството, което дърпа най-много енергия. Вчера, между другото, всъщност защо го казвам това, сега ще направя една вметка. Българската икономика е много отворена и тя зависи от търсенето на чуждите пазари, основно европейските пазари. Германия, Франция, Италия, Австрия. Т.е. ние зависиме много силно от тези икономики и ако при тях търсенето е силно, ние ще може да изнасяме и съответно българската икономика ще се движи добре. За съжаление, вчера видяхме много високи вече цени на фьючерсния пазар на електроенергия и за Франция и за Германия. Фьючерсите във Франция за след една година са на 600 евро на мегаватт, т.е. 1200 лева, т.е. това е 1,20 на киловатт. А в Германия е 450 близо, което е... Но в случая имаме фиксирани разходи. Но в случая имаме фиксирани разходи за бизнеса при 250 до края на годината поне. Не са фиксирани, те са променливи също. Бизнеса, всъщност в България имаме месец прямо месец, но това, което искам да кажа, че поради високите цени на енергията в Германия и Франция, тяхното производство ще забуксува. Всъщност България върви с едно, две, три месечия лаг изоставане от германската икономика.
Когато видим забавяне на икономиката в Германия, нали, това означава забавяне на икономиката в България след 3 до 6 месеца. Вече първите индикации за забавяне на икономиката в Германия виждаме и то точно в индустрията. Индустрията последните 2-3 месечия е надолу. Германската индустрия. Добре. Малко остава да стигне цялата икономика, което да провали и нашата икономика. Що за правилна стратегия ще бъде тази? От една страна да се налага дискреционна политика за евентуално овладяване през някои канали на инфлацията, но от друга страна пък съответно да се подкрепя бизнеса и домакинствата. Има ли такова нещо? Възможно ли да бъде постигнат баланс? Ами, възможно е, ако самата дискреционна политика и самата политика, самата дискреционна политика съдържа в себе си целенасочена политика за подкрепа, отделни инструменти, и всъщност тези инструменти са правилно насочени. За правилните групи, с правилните количества и правилните форми. Mm-hmm. Защото това ще е важното, тъй като общи линии... Това е промяна от сегашната, това е промяна от сегашната стратегия. Всичко да е плоско. Ами всичко да е плоско... всъщност не беше, че всичко да е плоско. Имаше и някакви широка сектори, подкрепа. Които не бяха на 60 на 40, примерно. Имаше сектори с 80 на 20. Okay. Имаше отделни групи, които получиха повече пари от останалите групи. Mm-hmm. Всъщност има едно така догонване, една група да догони другата. И всъщност групата с по-силен така глас в обществото да печели по-бързо повече, отколкото останалите групи. Тоест, ако всъщност, понеже не беше равно, може би трябва да има малко по-голямо изравняване в този път. И по-фокусирано изравняване, защото иначе ще имаме голям проблем. Особено това, дето казах, услугите все още не са се вдигнали, а услугите предстоят. Ето започнаха ВИК услугите. Едно по едно там... Поради това, че години наред се провежда на така безхаберна политика от страна на държавата в този отрасъл, всичките проблеми, които са се натрупали, сега ще се стоварат в най-тежкото време. Uh-huh. И ще се дадат заплащане от малките потребители. Васко, които вече веднъж са платили за това, между другото. В края на разговора бюджетните власти, говорейки си за това нещо, могат ли да заемстват част от промяната, която предприеха и централните банки? Какво имам предвид всъщност? Решенията да се взимат, да не се създават бъдещи очаквания, в случая да не се създават очаквания през бюджета с фиксиране на 12-месечни или пък средносрочни допускания. А всъщност това да става на един много по-къс хоризонт и всъщност да видим и да навлезем в необходимостта от една много по-честа актуализация на бюджетите с оглед на предизвикателствата. Нещо, което може би се опитаха да направят и от четворната коалиция на кабинета Петков с актуализацията през юни. Това всъщност България не може да проработи. Това проработи в държави, където има една... има Министерство на финансите, което определя политиката, обаче има друг орган, който изпълнява бюджета. Ага. При нас имаме един и същи орган, хем определя политиката, хем изпълнява бюджета, което всъщност е невъзможно да бъде реализиран на практика добра политика по този начин. Защото ето, например, за тази година беше заложено много силна капиталова програма. То по принцип в България капиталовата програма никога не се изпълнява. Обаче тази година неизпълнението е фрапантно. Всъщност инвестициите тази година за цялата икономика бяха заложени да ги прави държавата. Държавата се проваля в тази си част. Тоест имаме още една нулева икономика за българската. Още една нулева. Ето дискреционна мярка. Ето дискреционна мярка. В която ние имаме. Ами не е дискретивно, тя е провалена мярка.
Да, да, всъщност, да, сигурно. Ти си забавяш потенциала за растеж за следващите години. Ти ограничаваш и всъщност ние сме в една така неразбираема ситуация от гледна точка на икономическата теория и учебниците, в която имаме супер ниска безработица и намаляваш потенциал за производство. Просто защото през последните години нямаме достатъчно инвестиции. Няма стимул за инвестициите, няма стимул за иновациите. Нали, всъщност, българската икономика, нали, ако погледнем, един патент се амортизира за 25 години. Кой е да даде пари за да вложи в развитието на R&D, нали, на научно-изследователска и развойна дейност, за да възвръща парите 25 години? Четвърт век. Да. Колкото сграда. Еми, по-лесно е с сгради. А цикъла на живот се скъсява, особено в сфера. И да, те са особено по-така високотехнологичните, цикъла отива на 2-3 до 5 години. И трябва да излезе с нов. Да. Патент, нали? Ново решение. В случая ти трябва да го амортизираш еди колко си време. Нали? Пример. Това е един малък пример. Добре. Ми не е добре. Не е добре ситуацията, но ние можем да спрем до тук. Имах предвид добре, че... Какво? Добре, че... Да. Не знам какво имах предвид с това добре. Много ти благодаря, Васко. Радвам се винаги, когато си с нас. Благодаря за разговора. Получи се пореден хубав разговор. Васко Карайванов, макроекономист и преподавател в Стопански факултет на Софийския университет Св. Климент Охридски, определено за необходимостта от дискреционна фискална политика от една страна, но и от друга за осъществяване на мерки в подкрепа на бизнес и домакинства, говоряки с домакинства, особено за най-уязвимите и нискодоходни слоеве на българското общество.